Добър вечер. Следват спортните новини на BTV. Аз съм Валери Генов. Зелена светлина за конгреса на БФС на 15 март. Софийски градски съд отмени решението на търговски регистър, който миналата седмица отказа да впише поканата на изпълкома за свикване на конгрес тази година. Последва жалба от Борислав Михайлов, а съдът се произнася в негова полза. Решението подлежи на обжалване. Един от кандидатите за президентския пост в Футболния съюз в специално интервю за BTV. В предаването тази сутрин юристът Георги Градев обяви, че голяма част от клубовете няма доверие на конкурента му за поста Димитър Бербатов. Според Градев, бившият нападател няма опит в бързото вземане на прагматични управленски решения, но би искал той, Мартин Петров и Стилиан Петров да са част от неговия управителен съвет, ако глави централът. И когато влязах в екипа на Димитър, влязах с единствената оговорка, че те ще доведат тази моя битка до край. Тя започна от мен и от лицето Ивайло Дражев. За две години време аз не останах убеден, че това е екипа и това е лидера, най-вече проблема ми е с лидера, който че може да доведе тази битка до край. Основният проблем е начина, по който се общуваше с клубовете, конкретно с малките клубове. От 540-510 са малки клубове. Според тяхното мнение, а за съжаление и на мнението на адски много други клубове в страната, Димитър Бербатов не се ползва с подкрепа, така да кажем, и има опасност гласовете, негативния вод да отиде в грешни ръце. Имам предвид аватар на Борислав Михайлов. Всички знаем в футболното общество, че се готви такъв аватар. Знаем го и кой е. И за момента го спираме, но не знаем дали ще го спрем преди конгрес. Ще го назовете ли кой е той? Красен Кралев. Левски привлече заместник на Андриан Краев. Това е Карло Сухене, който с Беро има близо 100 мача. Договорът му с Левски е за година и половина. Над 200 гимнастички на Левски триалица тренират при ниски температури и тежки условия, неспирно 7 дни в седмицата. От клуба повече от 15 години водят битка за реконструкция на спортната си зала, като сумата, от която се нуждаят, е 220 000 лева. Толкова ще струва самоучастието им в пълното реновиране на съоръжението. Другата половина ще бъде покрита от Министерството на спорта, като проектът за ремонт е одобрен. За да имат гимнастичките реновирана зала, Левски триадица трябва да подсигури своята сума от договора. Условие непосилно за ръководството и родителите. Вече 24 години и Левски триадица се помещава в тази зала, която е създадена в началото на 80-те години. Тук първите си крачки на килима правят редица гимнастички, сред които олимпийските шампионки Мадлен Радуканова, Лаура Трац и една от най-добрите ни индивидуалистки Боряна Калейн. Залата не е ремонтирана никога основно. Правени са леки козметични промени. Тук всеки ден тренират деца. През зимата при ниски температури, а през лятото при много високи. Боряна Клейн! Боряна Клейн е започнала тук 5 годишна, тогава, когато е задействан този проект, първия проект за ремонт на залата. Тя сега има всички шансове да участва на Олимпиадата и аз лично си мечтая от една ремонтирана и нова зала да я изпратим. Основната ни мотивация е това, че работим с деца и докато има деца, които да идват и да желаят да играят художествена гимнастика, ние ще се борим. Залата общинска, а от Левски триадица я ползват безвъзмездно с оговорката, че цялата поддръжка е тяхна отговорност. Ръководството на клуба се надява на подкрепа от едрия бизнес като инвестиция в бъдещето на децата и художествената гимнастика. Още спортни теми на сайта btvsport.bg. Останете с BTV новините. Приятна вечер!